Здравейте, приятели и фенове, искам да ви представя най-голямата фирма за скрап фирма Асенсин 69 Пловдив. Яша прала Забрине Вали гърмина фирма скрап Асенсин винаги ще върви. Най-голямата фирма братя в Пловдив. Она и лачо собственихо о Забрине Баварела. Село Пловдив всеки втори познава тази фирма. Много е точна, всеки втори е доволен. Фирма Асенсин е най-голяма, приятели. Вали гърмина фирмата и Заприн винаги върви. Фирма Асенсин 69 номер 1. Здравейте, приятели, фенове, искам да ви представя най-голямата фирма за скрап фирма Асенсин 69 Пловдив. Вали гърмина фирма скрап Асенсин винаги ще върви. Най-голямата фирма братя в Пловдив. Она и лачо собственико о Заприне Баварела. Село Пловдив всеки втори познава тази фирма. Много е точна, всеки втори е доволен. Фирма Асенсин е най-голяма, приятели. Вали гърмина фирмата и Заприн винаги върви. Фирма Асенсин 69 номер 1. Вали гърмина фирма скрап Асенсин винаги ще върви. Най-голямата фирма братя в Пловдив. Она и лачо собственихо о Заприне Баварела. Село Пловдив всеки втори познава тази фирма. Много е точна, всеки втори е доволен.